Цветана Пиронкова отпадна още в първия кръг на Уимбълдън, след като претърпя загуба от Виктория Азарионка с 2 на 0 сета. Българката не успя да се противопостави на 16-та в световната ранглиста и отстъпи с 1-6-1-6. Беларуската състезателка записа 2 пъти повече печеливши точки от Пиронкова, която от своя страна допусна твърде много непредизвикани грешки. Иначе първия кръг от най-престижния тенис турнир в света премина без изненади и очаквано фаворитите продължават напред.